Брацигово се превърна в сцена на съпричастност, спортен дух и човечност. На 27 и 28 декември в града се проведе благотворителен турнир по мини-футбол под надслов "Заедно за Митко". Инициативата е на местния футболен клуб в партньорство с общинската администрация и начално училище Васил Петлешков. А целта е една – да се съберат средства за лечението на Димитър Ганев от Пазарджик. Турнира го организираме вече 6-та поредна година. Винаги е с кауза, винаги е бил благотворителен. Тази година избрахме тя да е в помощ на малкия Митко от град Пазарджик, който страда от синдром на Аперт. Видяхме и теб, и отбора, и в финалния матч. Да, тръгнахме трудно с нови момчета. От отбора на Брацигово бяхме само 3 момчета, но тази година разчитах на опита на млади футболисти. Събрах млади футболисти от областта. С течение на турнира и на мачовете стигнахме и до финалния матч. Отбора на неудобните е заслужен шампион втора поредна година. Явно играем трудно срещу тях. За поредна година изключително много професионални футболисти взимат участие на нашия турнир и подкрепят каузата, както на терена, така и в благотворителния търг. Ти си запознат, той върви в страницата на Брацигово във Фейсбук. Общо 12 отбора подкрепиха благородната кауза. За втора поредна година победители са футболистите от неудобните. На терена, освен спортсменство, имаше и много емоции. Всеки гол, всяка победа и всяка подадена ръка бяха в подкрепа на една обща кауза. Турнирът като всяка година, силен турнир, малко по-малко отбори, но по-качествени беха. Така стана традиция аз да се появявам тук на финала. Състава ни е същи от миналата година. Силен състав, имаме едно ново попълнение, много силно попълнение, Богомил Бежуркин. Той даде ново момчето. Имаме един отсъстващ също много силен футболист, който тази година не можа да присъства. И ние взехме ново попълнение, което го замеси достойно. Всички отбори бяха много силни. До тук до финала. За втора поредна година? Втора поредна година нашия отбор на неудобните печели турнира. И даже мога да кажа, че точно в финала сработихме. Трябваше ни още сега трябваше да почват мачовете за нас. Те първа. И да, вече ние за каузата идваме. Ние в смисъл не се явяваме на други турнири, за каузата, за благотворителност. На второ място се класира тима на домакините от ФК Брацигово, а на почетното трето място остана отбора на Синитово. За най-добър вратар бе отличен Димитър Пангев от тима на неудобните. Голмайстор на турнира стана Георги Мавродиев от ФК Брацигово, а за най-полезен играч бе избран Янко Ангелов от отбора на победителите. Тази година турнира бе в подкрепа на Митко, който е роден с синдром на Аперт, рядко генетично заболяване, което налага множество тежки и скъпоструващи операции. До момента детето вече е преминало през редица интервенции, но лечението му продължава и предстоят още. Турнира беше уникален. Всички се забавляваха, въпреки лошото време днес. Благодарим за пореден път за подкрепата към нашия син Митко. Благодарение на хората той постига в живота доста голям напредък. Добре е, за което благодарим наистина от сърце. Радвам се, че спорта помага и за такива каузи. Пожелавам на всички здраве. Нека новата година бъде все по-добра от всяка предишна. И доброто да продължава да бъде напред най-важното нещо в живота на всеки един човек. Казваме, че по Коледа се случват чудеса. Лично вие какво си пожелахте на тази Коледа? На тази Коледа, както всяка откакто е роден Митко, си пожелаваме здраве. Всичко останало виждаме, че се случва дори по най-необикновения начин. Всичко се постига и честита нова година на всички. Пожелаваме щастие, радост и да продължат да се забавляват по същия начин, по който и сега го правят всички спортисти. Равносметката от благотворителния турнир и съпътстващият го куиз в Брацигово събраха сумата от 8450 лева. Кампанията обаче не спира. Наддаването за фланелките от мача продължава на страницата на ФК Брацигово, а организаторите на турнира подкрепят и 3 наши спортисти, които също се борят с тежки болести. Живота няма цветове, той не е нито червен, нито син. 3 големи българи, които са накарали да се гордеем с това, че сме българи. Любослав Пенев, Бори Михайлов и Петър Хупчев страдат от различни заболявания с
опасност за живота, особено Бори Михайлов и Любо Пенев, доколкото стига информация до нас, са в изключително тежко състояние. ФК Брацигово, цялата футболна общност е с тях. Пак казвам, живота няма цветове. Тук не може да делим нещата на ЦСК, на Левски. Живота е ценен за всичките, нашите мисли са към техните семейства. Благотворителният турнир "Заедно за Митко" показва, че когато хората се обединят, спорта може да бъде много повече от игра. Може да бъде надежда, подкрепа и шанс за живот.